така, добре дошли. И сега ще ходим в Вархолм да ви покажа как се мелят чудовища там. Така, това е картата на Вархолм и отиваме да бием чудовища. Много ми лаги. Значи това изход. Това затуркаме. Това затваряме. Да. Сега, айде да тръгнем и да бием чудовища. Аз имам достатъчно синя да избия босовича. Видите как ми лагна, бе. Бия 3 пъти с една атака, дето съм я коригирал 2 пъти. И какво друго да изключа, бе, хора? Преди като снимах, никакъв лак нямаш. Значи, за тук трябва да събирате сребърна есенция, за да биете после на... когато стане пълнолуние, защото от пълнолунието, когато стане пълнолуние, истинско пълнолуние, няма откъде есенция да се вземете. Да. Сега да сложим една синя. Да. PC есенция. Супер, супер. Много тъпо тук. Адски лак. Да.
Трябват ми 150 есенция за един свитък, след като сте свършили мисията за 3000. Свитък. За 3000 есенция, не за 3000 свитък. Бах ти тъпото. Аз снимам с друга програма, която е много по-хубава. И какво ми даде? Какво ми даде? Нищо не ми даде. Ще взимам ние двете подобрените. И ако някой чудовище ми даде още едно подобрение, ще направя магическо, с което ще направя удивително. Ето го чудовище, ще ми даде едното магическо. Такова е подобрено. Ай бе, къде идва този памилаги като на гъс? И това бос, ай стига е. Ами няма. Ще спра да снимам докато не ги убия. Няма как иначе. Аз тук съм ги стрипа. Те накрая идват ми се влогват. Останете. Трябва да убия моя бос. Къде бе? Казвайте, че ми ги няма тия двете подбойните. Няма ли ги, бе? Ти къде бяха? Само така. Аз не съм ги взимал. Майче.
Сетих са къде са. Мисля, че бяха е тук. Не ме лъжи паметта. Да, бе, заслужавам да ми ги дадат, бе. Ай, бака конжаска. Истина ли ги няма, бе? О, просто ги мразя това бос. Поне той не ги възстановява. Поне той да ми даде две такива подобрения. Магически ли, подобрени ли, и аз не знам какво искам. Къде, бе? Къде ми точно ще къвта толкова много? Къде, бе? Още 500. Той там боса, като се пъска толкова много пъти, знаеш ли колко да? Не най-малко да поставя. И аз, защото не съм ги боя. Сега ще видим какво ще се получи. Как тя по-силно. Само да намеря кристали да го отключа. Ми трябва 350. Да намеря кристали. Айде. Някой път едно чудовище отиде тук, може да ти даде 5, може да ти даде 2, може да ти даде 10, може да ти даде 50, може 100, може 250, може 300, па най-много да 500. И е супер като ти даде 500. Например, едно такова чудовище малко ти дава 500, па боса ти дава 100. Разбирате? Трябва да си късметлив за 10. Аз те ги навъртам. Слагам, например, една синя ете. Чакайте още малко. Ете е коля. Ама повече да са. Разбирате ли? Колкото може повече, толкова по-много. Например, нищо. Тук нищо хубаво не ми дали. Да, няма никакъв пример тук да видим, защото всичко ми дава 5 по 2 или по 10. 2 е най-малкото. Ако всеки път ви дава по 5, ще е супер. Сега научат и джакпот. Много таят. Пък ако учите 100 или 50 от едно чудовище, е направо супер хубаво. Пак 10 бе, и стигате са галите с мен, бе. И просто не искате да стане хубав видеоклип. Да им обясни на хората. Кой това са? Стигала. Пак 5. Гледайте, бе. Все малко сумички ми дава, бе.
Няма 50, няма 100, няма 250. Какво ми е давало? Беше ма. Тук да ги навъртям. Оттавям 50-50. Просто съглават ми. Абе, пак добре. Искам да ми даде сега 250-300 да се ги направя. Защото той, като ми дава си по 10 и по 5 едва ли ще направя нещо. Пък като абсолютно нищо не ми дава, какво ще направя? И що съм се синя, 10-2-2. Аз казвам да ми даде нещо хубаво ти се върва. Това е чисто гаване. Бос, супер. Може да ми даде 250, ама те са два. И двата, и тия двата ги мраза най-много като са в комбина. Защото няма други босове. Деца в двойка. Такава да. Къде ги възстанови, бе? Аз трябва да върна единия. Босовете. Искам да е това. Не. Те искам да се... Готавим 50-50. Как е? Добре. Чай малко само пича. Бия тук един бос. Ще го говоря. Что ми даде? Добре. Нали колко малко есенция ми остана. За оня последния бос. Ако ще помня, дето е много силен, най-силният. Ако са в комбина, ако е той и един такъв надзирател, гном или какъв е. Този медико някакъв беше. Надзирател ли беше? Помня.
стига. И си дълъг лък ми дава, искам къс. Къс искам. Ти магически къс лък. Става и удивително. Направо отивам по главния бос да видя дали е там или вече съм махал, не знам. Чакай бе, искам да го събира поне. Ако тук е боса ще е добре, макар че адски следен. Еми, това беше от мен. Надявам се да се видим в следващия път и до следващия път, да.